И така продължаваме с тази епопея с гумата. Не знам вече кой клип става. Не съм счетоводител, а съм гламал човек. Аз се забавлявам. Кой ме интересува колко клипове съм снимал? Бал съм и подката майна, и на камери, и на YouTube, и на подката му майна. Аз се чуда, защо се чуда? Защото се чуда, защо се чуда? Тъй. Така. Има ли посока тази гума? Де е вънението, къде е? Шарките. Ето е, строки настам. Така. Така. Аре, майка си да е ва. Тъй, хубавото, че тук това колелце има. Кой има? Подпирач. Стойка. Така. Гумата центрирана. Ето го шибания ключ. И така. Леко гледаме, нали да не се измества наляво натясно. А, сега. И сега тука. Гледайте. Оп. Ето. И трябва да напомпа още. Ебре, не сериозна работа. На. Чувате гумата как се намества, пращи. Трябва да оставим така да попращи малко. За да мести хубаво. Даже някой път са мокри. Е, така се прави. И това е. Не знаете? Знаете, на майка си путката. Правиш така, пробваш вентила, нали пуска. Плюиш. Айде. И мажеш тука. И ако издиша балончето плюнка нагоре, значи си бал путката майна. Ако не издиша, не си бал путката майна. И така. Путки майни, колелото е готово да вървим на путката си майна с него. Като например сега качвам тук двете кофи, отивам за шишарки за готвене и го оставам така и си пълна в кофите без да дигам да та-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 
Гумата пука още. Да си измием лъжиците и да си ги оставим в комплекта за колелото. И това е. Дано не спадне гумата. Да се ме направи добре. Пък ще купим нова.
ако има с латекс. Защото имаше по магазините за гуми, имаше такива, да не правя реклама. Малко с тия номера обърка на работата. И затова е хубаво да се ходи при сервизи, там хората знаят кои гуми, за кое колело са. Добре, аз съм Бад Викалин. Това беше епопеята с гумата на това хубаво колелце, което е едно момиченце, цяло иска да го купува, ама малко несериозна. И аз ще си го карам, защото е много лекичко и здраво колелце. Оригинално правено в Гърция, не в Китай. Иначе в Китай всичко е оригинално. Оригинално! Ай си! Чао!